Епилог на сянката от Енрик Корбера. Уважаема моя сянке, позволявам ти да се проявиш. Твоето освобождаване е моята бъдеща мъдрост. Твоето появяване ми позволява да изразя целостта си. Излез от анонимността си, за да мога да те опозная. Излез от анонимността си, за да узная какъв е моят потенциал. Излез от анонимността си, за да опозная капацитетът си за общуване. Излез от анонимността си, за да мога да изразя творчеството си на най-високо ниво. Опознавайки те, мога да се освободя от предразсъдъците си за това, кое е добро и кое е лошо. Освобождавайки те, ми позволява да намеря вратите на познанието и на моята божественост. Работейки с теб, ми позволява да открия истинският смисъл на живота си, което ми позволява да се освободя от оковите на мнението на другите, от чуждите критики, от чуждите проекции и манипулации. Сега знам, че всичко, което ме заобикаля, е част от мен. Сега знам, че всичко, което ме заобикаля, е моето огледално отражение, което виждам себе си и виждам всички аспекти, които не забелязвах преди. Благодаря ти, че ми позволяваш да се смея на живота, защото хуморът и смехът са начин, чрез който мога да изразя себе си. Хуморът е връзката с относителността на нещата. Когато не се взима много насериозно, ми се дава възможност да съм свободна. И така излиза на бял свят тази моя скрита част и мога да се посмея с нея. Благодаря ти, моя сянке, защото си съхранила богатството, което не осъзнавах, че притежавам. Да те накарам да заблестиш, ме кара да блестя, и когато блестя, всичко, което е около мен, блести. Защото моето възприятие оздравява и ми позволява да живея в друга реалност. Реалността, в която и други могат да живеят. След като мога да избера какво да правя в света, тогава аз мога да избера да поема отговорността си за това, в което вярвам. От книгата на Енрик Корбера. Лечение чрез курс на чудесата. Когато позволиш на твоята сянка да излезе наяве, това ти дава страхотна сила. С този максимален израз на свобода се превръщаш в освободител на другите. Аз съм Вили Маринова, терапевт по бионевроемоция и биодекодиране.